Мажоретните състави дефилираха по централната пешеходна зона на Враца. В колоритното шествие, което завърши по традиция на градския площад, се включиха 265 деца от детски градини и училища в града. Този преглед се провежда за шести път, като ежегодно броя на мажоретните състави расте. През 2023 година на площад Христо Ботев се представят 21 мажоретни състави, от които един от детска ясла 2, 15 мажоретни състави от всички детски градини и 5 мажоретни състави от училища и от центъра за работа с деца. Тази годишната изненада на общинския преглед бяха малките мажоретки от детска ясла номер 2. За първа година 2-3 годишни мажоретки участват в прегледа. Видяхте каква страхотна координация, колко са прекрасни и колко добре изпълняват всички движения. А както сами забелязахте, тръгна шествието и изгря слънцето. Каква по-голяма радост от децата си имаме ние. Всеки се радва на децата, радва се на изпълнението, радва се на художественото майсторство на ръководителите и на цялостната композиция, която представя всеки състав. В края на прегледа всички мажоретни състави получиха купи, грамоти и подаръци за своето участие.